Изгасете тока, дайте долу. Ти там с зеленото не са офлянквай, моето момче. Не те знам от кой играч се отказали. Виждаш ли го? Виждам го и аз ето там. Ето същия, да. Ма ни долу те ще ме отбива пък. Така, дайте надолу, долу, всички, добре. Като започне песента, моля ви, останете клекнали. Повтарям, останете клекнали. Ще има момент, в който ще се разбере кога трябва да станем и тази дупка трябва да се запълни, озоновата дупка, разбирате ли? Правим ли го? Мати животното ето. Готови ли сме? 3, 2, стойте клекнали. 1, давай. Едно, две, скачай! Десетките нося, чуда се ходали да се водя или да се Срещам мъжко чука песен, да я чепе, аз се питам, тя ми вика, искам ми си клати за нега в рика. Хваля аз съм по-набърсен, тя ми вика, баси кефа, взе, че се направи на живото, падна в кинета. Стана тя се пепи, но ти аз си вика, май в къщи. Тя ми вика, не искам, изведнъж ми се намръщи. Викам, какво ти стана, курва, аз съм шепе, ти ми бягаш, още като те направих, знаеш, че сме ще ляга. Аз съм профитовка, тя ми вика, дай една стотачка, искаш ли да те пречока, това стотачка я го мачка. С този дъб ме пристигна някаква ненави охрана и ми жидна два шамара, викай, бягай, че ще хвана. Аз обаче секс с мене, само да излязам, да се махна в ръката с гума, ще я черпя, защото има само да излизам, да се махна в ръката с гума, ще я черпя, защото има само да излизам, да се махна в ръката с гума, ще я черпя, защото има само да излизам, да се махна в ръката с гума, ще я черпя, защото има само да излизам и ме гони от Иване, когато отивам да намеря нещо ефтино в студентски град. Влизам аз в някакво диско с двама-трима мои познати. Преди това обаче правих мераки и салати. Дискотека е пълно с малки симпатични. Заговорих се с едната, тя поиска да се начета, а тя извади 20 тачка, свира на фоника. Как мачка, можем да я лича по врата, а тя се побърка. Каза, че е лупобона, иска още. Само че на мен ми писна лига, ще ни стая пръчка. И затова си я нагупи, готи ревалея. Всичко мина както трябва, взех си малка водка даже. Само че оказа се